Здравейте! Една от най-емблематичните марки в света с незабавно разпознаваемо лого, което е включено в почти всеки продукт, който правят, е Apple. Ние вече сме ви разказвали историята за създаването на логото на Apple. Но сега ще поговорим за по-специфичното в логото, за което хората винаги са се чудили, а именно защо има захапка на ябълката в логото. И така, през 1997 година Стив Джобс се обръща към рекламна агенция, за да създаде просто лого, което може да бъде отпечатано на компютрите им. Тъй като оригиналното ръчно нарисувано лого на Исак Нютон под ябълково дърво беше прекалено сложно, Роб Джанов беше назначен за проекта и Джобс му даде само една молба, казвайки: "Не го прави сладникав." Имайки предвид това, Джанов започна да работи върху логото. Той реши да се съсредоточи върху изображението на ябълката, вместо върху типографията, което беше различен подход от други компютърни компании, като IBM и HP, чието лога са основно базирани на текст. Джанов започна с прост силует на ябълка с листо отгоре, но това изображение беше доста двусмислено, тъй като има няколко плода, които имат кръгла форма с листа и са изпъкнали. Джанов посочи, че няколко души сбъркаха това лого на Apple с череша, тъй като нямаше ясен контекст за това колко голям или малък да бъде плодът. Така че, за да разреши този проблем, Джанов добави захапка, което позволи на хората незабавно да разпознаят логото като ябълка, като същевременно запази опростен дизайн. Накрая бяха добавени 6 цветни ивици, за да символизират способността на Apple компютър да показват цветни изображения, нещо, което друга машина не можеше да прави по това време. Когато Джанов представи логото, Джобс просто каза: "Добре, това е хубаво", и го направи официалното лого на компанията. Но има мит, който продължава и до днес, че байтът, т.е. захапката, изваден от логото на Apple, е игра на думи, тъй като терминът байт, изписан по този начин, се използва в технологичната индустрия като единица за размер на паметта. Въпреки че самия Джанов призна, че слухът не е верен, казвайки: "Страхувам се, че няма нищо общо с това. Това е просто щастливо съвпадение." Това беше историята за прословутата захапка в логото на Apple. А ние сме всичко за Apple. Благодарим, че гледахте!